Браво, Иво, изтегли назад, перфектен си. Аз съм Анжело Войнов, тренирам бокс 3 години. Браво. Здравейте, аз съм Васил Грозданов, тренирам от 2 месеца заедно с двете мои деца и съм много радостен, че съм част от този. Здравейте, аз съм Николка Горова, тренирам от 3 години в бокса клуб Червен бряг и съм 4-кратен републикански шампион по бокс. По-леко утре. Здраво, аз съм Боян, 8 години съм и съм трети на държавно първенство по бокс. Занимавам се 3 години с бокс в залата спорт център Кристал при Мохамед Насим. Аз съм Арес Георгиев от бокс от клуб Червен бряг. Аз съм Георгиев Бар, дългогодишен състезател на бокс клуб Червен бряг. Тренирам от 8 години и съм на 25 години. Аз съм Валери Тодоров, тренирам от 4 месеца. Съм Ивайло Иванов, на 32 години, занимавам се от 10 години с бокс.